Документалната изложба е подготвена от Държавна агенция Архиви по инициатива и с финансовата подкрепа на доктор Димитър Иванов. Идеята за нея възникна преди около 2 години по повод на това голямо събитие, белогвардейската емиграция след края на гражданската война в Русия 1923 година и започващия тогава червен терор. Хасковските историци са допълнили изложбата с документи и снимки, показващи ролята на бело емигрантите в Хасково и региона. В следващия един месец ще имате възможност да ви и ваши познати да я разгледат и по-подробно. И сега ви съветвам да гледате подробно и да четете, а не само да минете по картинките, защото има изключително интересни неща, които са изписани като данни. В експозицията е проследен пътят на бялата емиграция до нашата страна и включването на емигрантите в културния, икономически и обществения живот в България. Подчертана е и съпричастността на българската държава към нерадостната съдба на руските бежанци, както и оказаното им гостоприемство. Това е един много интензивен процес 20-те години, когато голямата част заминават на Запад, по целия свят са разселени, основно във Франция, много в Сърбия, в Чехия, Германия, Великобритания. Няма европейска държава, в която да няма стотици или хиляди, но България е една от най-многобройните, така да се каже, населени, интегрирани с руски емигранти. Тези хора оказват огромна роля в развитието на медицината в страната ни. Около 150 лекари са дошли в България и това е много важно, защото по това време медицинско образование в България няма. Всъщност началото на медицинското образование в Софийския университет е поставено през 1918-19 година, когато тук пристигат 12 руски хабилитирани професори, за да може да бъде поставено началото на медицинското образование в България. Хасково е първият град, в който експозицията гостува.